В същото време нови, по-строги глоби и санкции за нарушителите на пътя. Това е заложено в проекта, който трябва да замени съществуващия закон за движение по пътищата. Тогава каква, например, ще бъде глобата при превишена скорост? Мия Димитрова по тази тема. Слушаме те, Мия. Добър вечер. Всъщност именно глобите за превишена скорост се запазват и в новите текстове. Така, ако превишим скоростта, ще трябва да платим доста сериозни санкции, както в извън населено място, така и в него. Също така, обаче, тук вече говорим за промени. Става въпрос за следното нещо. Ако извършим 3 тежки нарушения за 2 години, вече освен, че ще ни вземат книжката, ще ни пратят отново на шофьорски изпит. За първи път в закона виждаме и една промяна, вече указано, каква трябва да бъде дистанцията между 2 автомобила, когато те са в движение. За всичко в това в репортажа. Извън населено място да се движим на не по-малко от 40 метра, на скоростен път на поне 60 метра от автомобила пред нас, а на магистрала на най-малко 70 метра. Ако промяната бъде одобрена от пътна полиция, са готови да купят технически средства, с които да мерят дистанцията. До момента единствените разпоредби, регламентиращи дистанция, бяха преценка на водачите. За по-точна преценка обаче експерти предлага вместо метри да бъде записано, че дистанцията трябва да е поне 3 секунди и да се увеличава в зависимост от вида на превозното средство и атмосферните условия. Това е ново в общини субективно възприятие. Когато си в движение, ти няма как да прецениш точно колко е било разстоянието. Обикновено дистанцията се мери във време. При шофиране в аварийната лента на магистрала или в насрещното, при преминаване на червено, при шофиране с над 50 км в час, над ограничението в града или след употреба на алкохол и наркотици, ще ходим отново на шофьорски изпит. По тези причини да се включат, които водят до тежки произшествия с пострадали. Превишената скорост не само в града, защото в момента е споменато само населеното място, а и извън града, защото скоростта извън града то носи много по-тежки произшествия, много повече загинали, отколкото превишената скорост в града. 60% от катастрофите са от повина на водачите. Друг специалист от неправителствения сектор казва 20% по вина на транспортните средства. Останаха 5-10% за МВР, т.е. за глоби, това, което ме питате. Оказва се, чу го тук, че прозвуча, санкциите, които увеличихме, аз бях народен представител, 2 пъти превишихме глобите за превишена скорост. Не оказват такова голямо въздействие. Аз съм на по-строги за алкохола. Нали, един път, айде, простено, един път, стои дрога, дето употребяват. Един-два пъти не трябва да има. И още всеки един автомобил ще трябва да има специално техническо досие. Там ще събираме една много голяма информационна база. Километри, ремонти, така че всички граждани да имат възможност, когато купуват автомобил, който е вече регистриран в България, той ще получи някаква точна статистика, какво е правено. Във всеки автобус да има колан. Тази промяна също става част от законопроектите. Ако седалките не са пригодени за колани от превозвачите, ще трябва да сменят и самите седалки.